от месеца нещо съм във Варна. Върнах съм от Варна, работих в офис, сега отворихме офис тук. Web агенция с онлайн маркетинг се занимаваме. И идеята е, че трябва да се поставя някъде в картата на това бизнес пространство в Варна и регион. Там връзките имат или едно такова негативното възприятие за връзкарство, нали, което в България е много тежка присъда, или като чуем връзки вече само за оптимизация си мислим, защото е модерно. Когато работим, създаваме връзки, когато създаваме връзки, съмираме още бизнес. Това не е някакво откритие, нали, ясно. Въпросът е, че какво е значение от тези връзки, докато се запознаваме с хората. Защото все пак горе-долу се направих една сметка каква част от проекти нашите клиенти идват по препоръка от други клиенти, които се вършат през годините, и общо се оказва, че може би 70% от бизнеса ни е следствие на подобни са доволни клиенти, които се вършат, плюс препоръки от тези доволни клиенти към други клиенти. Тоест, ако разчиташ само на нови клиенти годишно, ще е много трудно да постигнеш някакъв по-впечатляващ резултат. Или филма, социалната мрежа. В един момент от филма се появи един персонаж, който създаде връзката. Тоест, нали, човек, който даде добавената стойност на цялото нещо. Това имаме Facebook, имаме LinkedIn, имаме 1000 социални мрежи, знаем какво да правим там, може да намерим всеки. Де факто не е проблем да намерим някого. Въпросът е да знаем кого да намерим, кого да търсим като цяло. За да знаем кого да търсим, или трябва да четем много, или трябва да познаваме много други хора, които ни препоръчат. В случай, нали, една болна тема за нас, нали, вебсайтовете, това не е основният бизнес. В повечето вебсайтове не можеш да разбереш кой човек, който търсиш в фирмата. Обикновено има една формичка, изпратете запитвания, усеща няма никой в повечето случаи, или дори да има, той не се вълнува от нас. И така, за да имаме топлата база там, трябва да познаваме хората и да знаем как да ги намерим. Кой се дава връзките, съкратих казва достатъчно. Избрусвам просто няма нужда да обяснявам, защото вие се знаете на общи интереси, общи ситуации, роднини, нали, искам да акцентирам тук в медиите. Понеже съм, това някакво споменах при представянето, съм бил журналист известно време в бизнес Италия, нали, където има хора с огромен опит и огромни тефтеричи с контактите. Ако имате приятели журналисти, грижете се за тях като цяло. Медиите са хората в медиите са тези, които могат да ви дадат много ценни контакти и напъстване кой е в. Между да се върнем на предния слайд, да го намерим човек. Убийството, това са разказите на по-високи, създаващите връзки в разказите на по-високо ниво. Но за нашия парламент няма да говорим, за европейските институции е по-сериозно, в Америка е наистина бизнес. Така, иска да ги сложат в регистри, няма да ги сложат най-вероятно. Така. Общителните хора, човек е общителен и предприемчив. В смисъл, това е образът за мен. Не знам да сте чели автобиографията на този човек. Обаче това си е като енциклопедия на лобизма в България и в олимпийското движение и така нататък. Определено интересните хора имат повече възможност да успеят в създаването на тези неща, на връзките. И развръзките. В смисъл, какво искаме от кога използваме връзките, по какъв начин ги използваме и как ги развиваме. Това са основните въпроси, които трябва да зададем. Основният момент, когато използваме връзките, това е когато искаме да дадем добавена стойност на нашия продукт или съответно на човек, който го е писал, нашия клиент, човек, който стои от другата страна. Когато имаш един клиент, пред нас какво се случва? Имаме клиент, който иска сайт за нещо си. Окей, правим сайта и за да не спрем тук, вече можем да дадем добавената стойност. Можем да дадем възможност да присъствие в медийната ни група, която се отделен бизнес като цяло, но вече се допълва достатъчно. Освен това, покрай тези медии имаме пък връзка към останалите, към други медии, които са ни колеги, партньори, конкуренти, дори. Според мен поне не е притеснително да има връзки с конкурентите. В смисъл, така ли, че като отидем на колхозник пазар, всички се познават, макар да са конкуренти, но се правят ценови картели и нямат никакъв проблем между си като цяло. Не говорим в нашия бизнес е по-трудно да стане това нещо естествено, но хубаво да познаваш конкуренция, защото все пак сте и колеги. Добавената стойност
и създаваме на клиента, като му даваме и още нещо, което не очаква, благодарение на нашата. Намирането на допълващия продукт, това е другата основна функция на имането на връзки. Имаме един клиент, който произвежда матраци, имаме един клиент, който произвежда штори, защо не тези два клиента не са направили нещо общо. Очевидно търсят един същи таргет, очевидно не са конкуренти, по-скоро се допълват. И това е нещо, което когато от клиенти при нас очаква да видим още нещо. И това е едното от още нещата. Когато се вдъхновим, винаги можем да използваме някакъв контакт, за да развием идеята си, може да я подарим, ако трябва. Следващия слайд е да споделям, защото освен бизнес, все пак трябва и да се развиваме като личности. Някои го правят за комисионни, други просто да си зарадват егото и да помогнат на него, който е в беда. Като цяло пак да се върнем в философията на нашата компания, което е много важно. Ние споделяме като цяло. Споделяме на нашите клиенти, споделяме на нашите партньори, споделяме на конкурентите, дори няма никакъв проблем в това. За това се пишат блогове, за това си има социални мрежи, за това има семинари и така нататък. Според мен тези, които не споделят, те се изолират така, иначе не могат да вървят в уебвено икономиката напред. Някои споделят взаимно, други за да зарадват клиентите и да си увеличат в контактите, трети просто за да имат влияние. Значи влиянието е другото основно нещо, което гоня всички, които искат да печелят пари след това вършите връзки. Това никой не го обича вече, защото колкото повече се заплетеш в една схема от много връзки, толкова по-зависим ставаш и толкова по-трудно можеш да вземеш самостоятелното решение. Аз тръгнах да говоря, че имаме проблем, да не стигаме до проблема всъщност. Имаше една видена дегустация в Рапонги. Много хора, скъпо вино очевидно, поканени са доста важни хора за града. Там имаше всички хора, които се говорят, всеки в момента мисля за някакъв онлайн проект. В смисъл, има нещо в главата си всеки. Аз не говоря всички естествено, с 5-6 души, което е достатъчно да си извадиш вътре. Следователно всеки мисля за нещо, но абсолютно никакъв шанс някой от тези хора да стигне до мен, ако не ме познава, ако не се запознаем да попием вино. Всеки е попитал някой приятел кой може да му свърши работа, всеки му е препоръчал някой, нали? И когато имаш един по-сериозен бюджет за свършване на работа и приятел на приятел или съсед на съседа прави нещата, само бюджетът тип, така иначе. Затова не е хубаво да се твърде обвързан, защото това предразполага към грешка. Посланника и медиите. В случая ние използваме медиите за посланник, в случая ние сме се послали сами на себе си на нашия бизнес и всичко, което правим, всяко усилие, което полагаме за собствени имидж и позициониране. Следователно картинката ви харесва и не трябва да оставим всичко да се случва само. Трябва някакви наставления да даваме на процеса, за да сме по-уверени, че ще се случи както го очакваме.